В средновековието монасите пишели на пергамент. Тогава хартията още не била стигнала в Европа. Пергамент, това е добре обработена животинска кожа. Козе, ярешка, овнешка, заешка. Добре обработена, полирана животинска кожа. Пергамент. Написаното навивали на свитъци. По-късно започнали да режат пергамента, да го сгъват на 4 и да го подвързват по подобие на съвременните книги. Като напиша една страничка краснописеца или калиграф по-гръцки, предава страничката на зографа, който зографисал главните букви с варак, златен варак, с цветни багрила, старателно изписал заглавките, главните букви, винетки, гравюри. Правили и гравюри на дърво, ксилография.